Аз се казвам Сансо. Аз Йонс. Първо карахме кънки на лед, тръгнахме по уроци. После баща ни реши да ни тренира на ролери. Най-интересното е, че аз с моите деца почти не съм се занимавал. Обикновено съм заед да тренирам други деца постоянно. Искрено вярвам, че като го видят, много хора ще се запалят по този спорт. Просто малко хора са виждали какво е възможно да се прави с ролери. Готови ли сте да излезете на сцената? Супер, вие сте, стискам палци. Ян, Су? Сансу. Окей, добре, давайте Су. Здравейте, как се казвате? Представете се. Аз съм Сансо на 13 години. Аз съм Йонсо на 11. Чакайте малко. Сансо и Йонсо, така ли? Да. Значат ли нещо тези? Сансо означава, че нещо прекрасно се появява на този свят. Стига. Ние гледахме да си се раждат с името, като се родят и просто наблюдаваме така да видим какво име те си подсказват. Сансо се роди във вода. Сансо означава родил се много красиво. И аз викам, че той се родил с името направо. След това Йонсо го избрахме, защото така благозвучно и подобно, а означава, че се е родил с изключителна съдба. На български е Санко и Йонко, които са си традиционни български имена. А имате ли други такива необикновени имена в фамилията? Братята ни също. Как се казвате? По-малкият ни брат се казва Дарин, Да. а още по-малкия Алин и сестра ни Селина. Всички караме ролери. Вие сте един отбор хора. Откъде сте вие? От Бургас. Иначе аз съм роден от Америка. От Америка си роден. В Америка. Да не си на 4 юли. Да причина Хари Потър. А с какво се занимават мама и татко? Баща ми е треньор на ролери и ни обучава деца да карат ролери. Добре, Сансо и Йонсо. Давайте, стискам палци и да видим на какво ви е научим сега. Много от Америка и от Канада Почнали да се връщат. пробват. Да си пробват. Да се връща. О, тук ще има хореография. Наме ли полен на музиката ни? Как като полет? Толкова красиво. Как ги хареска публиката на крака? Всички са на крака. Явно публиката много ви харесва и ти напълно си отговаряш на името, че нещо добро се появява. Много сте сладки, много готини. Страхотен футбол на музика. Кажете от мое име благодаря на
и дойдохте тук да покажете такъв вид талант, което е съвсем съвременно, което говори за най-младите, за това какво вие обичате и ние по-възрастните трябва да се съобразяваме с това. Изнъж ролърите ми харесаха, музиката беше страхотна. Започвам да гласуваме. Асен. От мен е огромно да. От мен също да. Така да се каже, братята Су минават напред. Много сте готини, имате 4 пъти да. Чакаме ви другия път. Ако доведете още някой от тази фамилия забравителна, сте добре дошли. Две хубави неща се появяват в живота, ама такива екстраординари. Браво, момчета, страхотни сте. Както си стояхте тук и си мълчахте и седнъж направо ми скрихте шапката тук. Къде сте? 5. Пет. Това ли ще направите вътре на сцена?